Хора, това не е нормално. Сега ли се сетиха хората, когато ученици минават, сега ли се сетиха да косят тревата? Обясните ми, това сега нормално ли е? Това вече не е нормално. Сега ще тихам тук като някаква полудяла. Заради тях ще падам на зигзаг. Така да е. То още малко остане да се прибия. Гледайте какъв шум. Направо се иначе някаква картечница ме е ударила. Чуйте само шума. Това ли се наруши косене на трева? Айде ми обяснете. Направо, честно казвам, нямам думи. Вече замирисал тук до сигурно до Египет на трева. Ужас направо. То направо е толкова топло навън, че направо не може да се диша. То сега е в момента 20 градуса. Това не е нормално за тревата. Бах ти хора. Добре бе, хора, помислете малко, топло е, ще лято дойде.